Да си намерих тук, като игра. Вижте какво съм. Оле! И ако гръмнам един вълк, чак само да зарежам. Мале! О, В момента сме 6 дни, знам, че е малко, аз съм издържал към... колко беше там, бе? 48, да. Тук толкова... Бе, не мога да взема. Да, принципно много яко. О, не, там. Къде он е, бе? Къде си? Я да отида до там да се взема на съндък. Аз така се ориентирам. И да, принципно. Та игра няма кефи. О, сега ще стане вечер. Ме подгони оня. Не беше орел. Бухала. Бъркам го нещо. О, Според вас, кое е по-добре? Това? Или е това? Мисля, че е това. Ама това е най-хубавото. Моля. О, да бегаме, че ако не подгона. Или Елена, или Оня. И двамата да са... Пак не може да ги убиеме с каква е пушка да са. И абонирайте се, да гледате клипчетата, що вие не се абонирате, да хвърлите на лайк. Да гледате клипчетата.